Здравейте хора, аз съм Мирко и ще си продължа клипа там, откъдето започнах от вчера, от предишния ми клип. Ето тук. Ще си го направя, чакай. Така, добре. Мога да си направя камени. Значи 2 меча и повече кирки да мога си копа. Тук ще си оставя тези неща. Ще си взема само че всички кирки, дори и дървените. Мисля да се опечам. Не. Вземам такова камък, за да мога да покрия много малко. Но е там 3-4. Трябваше 2 да взема, защото цели пък ще стигна. Дърна. Значи така. Чакай. Много. Ще ги трябва, че свършвам. Чакай, че паднах. Знаеш какво? Ние да е така да започна. Ще взема още камък. Така. Тук и още едно там ще направя. И ще изкопая айрон. Чакайте да затворя прозореца. Чува. Ето да го затворя. Извинявайте. Те там правят нещо. А, готово. Затворих го да не се чува нищо. Сега да седна. А, готово. Така. Сега какво ще надо? Така. Да се опече кола. Надо да се направя такова, да. Факли. Трябва ми още пъчки. Още 3. А, и не остана един кол, зато няма колко правя. Тук. Сега да го изкопая. Готово. Повече няма. И 2 такова. Камък да се натъкваме. 2.
Да не сложиш до дупката. Кота оса много печа. Това е слаба кола. Ще се направя айрон неща. Това сега да продължа. Сега кота печорства. Какво да си направя? Имам 6 айран. 6... Чакай, пръчки имам ли? И ми остана едно. Така, пъчките няма потрябва по. Почваме купаем долу. Ще го правя само с две блокчета, защото е колкото те е по-хубаво. Се остава па да намеря айрон. Да осветя, че малко там остана. Колко не е там? Готово. Готово. Само си тук да направя стая. Не, не, няма стая по-къс лезе надолу. Да си взема другата червена, тя иска да е. Тя сега ще се щупи да започвам да речи. Ето и се хъп чупи. Ето. Друга дървена, имам още една, дето не е никак изхъпена.
сложите и добре, стана сега тук с колко блока и... Три. Три насам, добре. Опсам. Друга дървена няма, но видях един. Добре. Станало светло. Сега чао от мен, мисля да направя още един такъв клип, не знам. Но мога се го такова. И довиждане сега, абонирайте се, гледайте и харесвайте, коментирайте. Чао за сега, от мен ще ме видите някой друг клип мой.